Карай си както го усещаш, каквото усещаш. Прави си маневрите, ако искаш включвай втора, ако искаш не включвай, каквото искаш прави. Да. Айде. Дейва и влака, дейва. Като минаваш от втора на първа, на втора можеш да го изчакаш да паднат оборотите, за да можеш да вкараш синитъл, да сложиш първа и да не обира двигателя тази скорост.
толкова да спира. В смисъл, ти можеш да го оставиш на скорост да си спре, защото той няма да угасне, той ще тръгва, нали, като е много ниско, като са ниски обороти. Ама, като примерно си на втора и си с 20-15, не знам с колко караш. Там някак. Като му вкараш, примерно ако си на 20, като му вкараш първа и като тръгнеш да пускаш съединителя, и двигателя и скоростната кутия обират. Да. Той е пауър. Докато примерно можеш леко да дръпнеш съединителя и с задна и спредна леко да спираш, да спираш, да спираш и тогава да сложиш първа. В смисъл да обереш енерцията с спирачките или да го оставиш той да си спре сам, да си обере. Камерата е баща. Да, да, няма и нищо. Не, защото я удари го излезе. Не си дигна каската, че много ми пада. Разбрани? Да. Втора, първа, пусни гъста и като го усетиш, че почне той да намаля, тогава сложи първа. Даже може на съединител леко да го пуснеш по инерция, да обереш още малко с спирачките и първа тогава. Да не е много набрал, за да му сложиш първа. Разбрах. Защото леко го затормозяваш така. Хубаво тръгваш, изнасяш се, примерно като правиш левия. Първо, хубаво си изнасяш леко надясно и после завиваш, ама не си спираш на средата със същата маневра. Мисъл, спираш да завиваш на средата. Примерно добре си го изнесла, ама не дозавиваш още. И не гледай в него. Тука. Ти гледаш тука, нали? Тук ли гледаш? Не знам. Къде гледаш? Би, не знам. Сега ще видя. Къде гледаш? Би, не знам. Сега ще видя. Нали го знаеш кое е правилото? Май, май. Макар че като, нали, където искаш да отираш, там гледаш. Аз гледам, да, гледам в него, защото ме е страх. Гледам го дали ще тръгне да пада. Да, гледаш колко ще се наклони. Да. Това го усещаш с тялото, колко е наклонен. Не е нужно да го гледаш така. Защото като гледаш на там, ти направо там ще отидеш. Като гледаш на там, че искаш да завиеш, ти с тялото несъзнателно го контролираш, че отиваш на там. А там долу, що не мога да завия? Защото ти е по-тесничко. Тук е по-широко. Да, бе, то това е ясно, ама изведнъж рязко спрех и там да мога да завивам. Преди малко поне правих някакъв завой. Сега всеки път трябва да го връщам. Еми то се натоварват, сетивата се натоварват. Утре ще го правиш без проблем. Ама сега си се натоварила малко. Ако искаш направи още 5 минути, защото е на 90 градуса. Той сега вече поистина, ама. А малко ще го тормоза, така по-добре не е. Е, не го тормозиш, той си... Не го тормозиш, не тормозиш. Няма му нищо. Карай го. Няма му нищо. Давай. Ще включваш ли тук нещо? Тя си работи. А. Айде, давай. Направи още две кръкчета и... Ще я спра и... Ако искаш с тази каска по-дома ли? Не мога да... Пада ми и не виждам от тук. Смъква ми се. Не, не, не. Ето му. Очилото ми. Тя самата идва... Еми идва, да. Голяма че. Еми, айде ще сложим твоите. Айде още две кръкчета и ще сложим твоите. Добре, бе, прави си тук обратния, досвикни първо с тоя, широкия, даже е тук го прави, ако искаш. И гледай, не гледаш надолу към земята, като завиваш, гледаш другото е там. Е там гледаш. Дали като минаваш, като тръгнеш, вече като си потеглила на скорост, тук ръката дори не искам да опираш на съединителя. Както и на спирачката ме. Ръката не искам да я държиш тук. Ще се стреснеш, ще дръпнеш резко предната и ще стане... Може да паднеш. Не, не да падаш, може. Те смело, матата. Ето там. Давай. Аз ето ще чакам на сянка.
Ако искаш напред, напърво направи едно по-така дълго ускорение. Само да знаеш, че като пуснеш резко гъста, това ще се случи. Нема страшно, само не се стискай. Пробай го. Ай. Няма страшно, давай. Трябва да свикне, като включи втора, веднага да пусне съединител и да подаде газ. Днес казах, че малко го кара като камаз. Нищо е, нали сега се учим? За момента вървиме доста добре. Доволен съм, така че така ще вървим. Бавничко, лека по лека. Където трябваше пускаме крака, където трябваше спираме. Няма да насилваме нещата. Всичко трябва да бъде спокойно и внимателно. Давай, така. Сега беше по-добре. Хареса ми. Какво те притеснява? Нещо? Какво? Исках да спра, ма забави втора. Добре, така беше добре начин на отиване, малко се забави с втора. Ама навръщане сега натам беше по-добре. Не искам да ускоряваш. Не искаш да ускоряваш? Що? Какво ма на ускорението? Сега не искаш. Сега не искаш, добре. Браво. Трета ли му вкара, бе? Я път тази нашата. Ей, на трета е била. Браво. Внимателно с спирачката. Трета, добре. Втора, първа, добре. Внимавай с предната спирачка. Не се клати така, ще паднеш. Ало, как ги меля тези скорости. Герганова, ще деш шамари. Ами мисля, че ще приключваме за днес, още малко ще остава да покара. Вече за газ додава, трето включва.
Втора. Първа. Добре. Давай напред ускорение. О боже, тая жена. Ако по някакъв начин сме ви полезни с такива клипове, дайте ни по едно палче. Споделете видеото, харесайте го. Може да ни оставите коментар какво пропускаме. Но мисля, че за сега тези малки стъпки са ни достатъчни да правим. Няма да бързаме да се учим на по-сложни маневри. Нещо се отпусна и Зера дава газ, ще я прибирам вкъщи. Та това ще ни е. Ако нещо пропускаме, дайте съвет и вие. Ние ще повръткам още малко и ще се прибираме, защото имаме работа. Карай, карай, не ме гледай. Доволен съм, имаме напредък. Това е второ каране все пак. Мисля, че се справя доста добре. Така че продължаваме с това, което сме научили, да надграждаме лека по лека. Чакай да мина на сянката, че това слънце ме уби. Ух, супер, така е по-добре. Та, доволен съм как се справя. Започна да се отпуска. Подавам му газ вече, нали? Втора скорост, трета вече сама я включи. Не съм ми казвал да превключва до трета. Тя сама го усетила. Понякога е по-добре просто да оставиш човек сам да усети как се случат нещата, нали, като имаш малко опит като шофьор вече. Примерно знаеш първа, втора, обороти, спирачка, газ, съединител. Тия неща като шофьор, като си ги придобил, макар и малко, нали, пак имаш някакъв усет към двигателя, към работата на двигателя, към устройството. Нещо много взе да дава газ май-май и тя иска да сложи трета сега и трета е постижението днеска. Та, приключваме с това видео. Елате та. Няма какво повече да ви показваме. Внимавай, внимавай. Много зле да се отпуска. Да не си на втора само. На втора ли беше? Ела. Ти тука да не го взе на втора завоя. Май да. Еми май да. На първа. Да не знам, че съм на втора. Еми трябва да внимаваш. Ти трета шибаш и ти за оттам дойде. Като си на трета и като свалиш надолу си мислиш, че си на първа. Ти си на втора. Добре. Дай малко почивка. Закриваме видеото. Тък му казвах, че съм доволен. И трета не съм те карал да включваш, ти сама си по инициативата, окей. Нещо газ е да му даваш, усещам. Не е вярно. Не е вярно. Не. Добре, щом не е вярно. Ще видим записите после. Само като завиваш, не дей да бързаш да правиш резките завои. Да стесняваш това. Прави си пак малко по-широките. Не бързай да ги... Защото малко бавно ги взимаш и ще стане беля. Майна, много пиче, майна. Айде отиди се возиш, аз ще си говоря. Внимавай да не взимаш завоите на втора. Ще ми купиш такава. Гир индикатор. Не. Ти да свикнеш първо така, после не ти трябва гир индикатор. Внимавай, концентрирай се, не бързай с това, което сме научили, с това, което си свикнала да правиш, това прави. На първа взимай завоите, не на втора. Добре. Брой си скоростите. На коя си, така ще се ориентираш.
Добре. Както казах по-рано, ако имате някакви съвети, предложения, ако сте видяли нещо, дето ви е направило впечатление и съм забравил да спомена, нали, като помощ и като знание, което трябва да бъде придобито, може да напишете коментар. Както казах, нали, споделете видеото, абонирайте се за канала, палче, ако такива видеа ви харесват, и ще видим следващия път. Отивам да я наблюдавам какво прави, че нещо взе да се отпуска. Май. Или така си въобразявам. Май си окей, ама си въобразявам. Не знам. Добре, отивам да я наблюдавам, защото, нали, все пак трябва да знам какво се случва. Трябва да изкоментираме след това, ако има някакви грешки и такива неща. На вас ви благодаря за вниманието. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че се абонирате. А за тези, които не са го направили, сега е момента. Лайкче, абониране, споделяне на видеото. И ще видим следващия път. Peace!